2 август. Промяна на гледната точка. Толкова сме свикнали да гледаме света, хората и събитията от нашата ограничена перспектива, че става много сложно да излезем извън нея и да разширим хоризонтите на възгледите си. Ако се опитаме да се поставим на мястото на другите, ако си представим каква ще бъде реакцията на нашата висша сила спрямо дадено обстоятелство или какво би помислила за даден човек, тогава ще успеем да променим мирогледа си и очудващо и последователно начина, по който чувстваме. Тази промяна на гледната точка, въпреки че е трудна, прави така, че всеки един да признае, че е способен все повече и повече да иска винаги най-голямото добро за всички. За да променя сега гледната си точка,